Сега ще покажа плъзгаща вендуза и вече в последствие ще направим С това започваш начало. Не, аз в момента само показвам за вендузотерапията. Когато се прави друг вид терапия с масаж, не е по този начин. Първо се поставят вендузките. Искам да ви покажа просто плъзгащата вендузка как е. Тя спомага също за раздвижването по цялата зона. Да. И сега боли ли? Не боли, но усещам където ми е Проблемната част. Обажда се отвътре. Да. Значи много интересно посиняват местенцата също, където се мини, когато има сериозен тип проблем. Сега тук ако задържа още малко и ето появи се сининка малка. И ти от аптека къде се купуват също? Не, Има магазини такива. Аз моите съм ги взела от магазина Само здрав. Моите са вакуумни. Ти аз всички ще са ви покажа и вакуумни. от тях. Такива с помпа. Пенцовка, да. С помпа. Сега ще ви покажа и от тях. Това са най-старите стъклени от нашите времена. Казах ви, предните има бамбукови, има от рог направени. Ама то веднага става балона. Да. Защо Това си е е вакуум. единия примерно по-малък, другия